мен ще ме изтумби и ще ме остави отворен на пътя, но сега ще има дебати дали да остава този журналист или не. Иска да изнасилва момичета, ходи да се бие навсякъде, прави бунтове. Господин Михайлов, подайте сигнали за всичко това, което описвате. И това, което се случва, най-хубавото е, че имаме човек с юридическо образование за председател на Народното събрание, който ме съветва да подам сигнали на невалидния главен прокурор, на цялата пробита правосъдна система и след подадените сигнали те да кажат: отказваме да възбудим каквито и да е действия срещу тези хора. Един човек го пържиха 3 минути с електрошок. Няма да казваме ние, ако вземем да изброяваме събитията, и отново нищо не е станало, електрошока беше за крави. Но това е без значение. Но само ще ви пусна записа, който всички са чули, защото пуснахме и сигнали към всички партии, към главни прокурори, към президенти. Все пак сте пуснал. Глупавия, безмозъчния селяк там от Търновските села, как се казваше? Киро Бренка. Този, докато е жив, ще събира не пари от инвеститори, трябва да събира от Ли, Мали, Долулу, Молулу, там всичките от региона, за да си върне кредитите, които вече от съда ще му ги вземем ние с разташки. Това е един безмозъчен татак, който колкото и да пищи, за него шоуто те първа предстои. И накрая на поляната ще го съблечеме чисто гол и ще го пуснем да тече по центъра на Търново гол. Кажи му го. Той не гледа, предполагам. Той гледа 100%. Да гледа, защото се прави на някаква мутра, е пълен мишок. Такива като него ги събличаме голи и ги пускаме по центъра на Търново, си Кир ще го пуснем. Докато при нас ние можем, знаем как да го правим, тренираме го, били сме, ще бъдем. Така че в парламента има и такива. Така виждаме как председател на парламентарна партия в предаване на живо обявява, че ще бие човек, ще го вържи, ще му вземе парите и че го е правил и го прави. Пуснахме към всички медии, оплакахме се навсякъде, никаква реакция. Но не е само той. Той е част от цялата система, в която всички мълчат, а накрая това, което се случва, обикновените хора страдат. За процедура заповядайте, господин Василев. Благодаря. Господин Михайлов, това е метафора. Но ти не разбираш от тия неща, защото си тапак безпардонен. Да. За последен път си дошъл тук, за първи и последен път, и не разбираш от метафори. Към твоите хора, които ги бият. Ако бяха в меч, нямаше да ги бият с тръби по главата. Колкото по-бързо избягат от тебе, от измамническата ти структура, толкова по-голям шанс имат за оцеляване вече. За тях говорим явно вече за физическо оцеляване. С Киро Брейка, Миципунин, там Пиципунин и някакви, които си ги пуснал да говорят срещу нас, нищо няма да постигнеш. На първия ред русата дама е фалшификатор, до нея имаме незаконен депутат, до тебе в дясно стои на един измамник майка му, в ляво един не говори български, пред тебе един с една и съща вратовръзка, идва 3 месеца. Какво да говоря за тебе? Ти си пълен смешник. Благодаря.